10 ноември 1989 година сложи край на една епоха. Държавният глава Тодор Живков беше отстранен. На 10 ноември на пленум на Централния комитет на БКП бе освободен от поста генералния секретар, който управлява еднолично в продължение на 33 години. Започват политически промени в страната и прехода на България към демокрация и пазарна икономика. Парламентът премахва от наказателния кодекс текстовете, криминализиращи критиката към правителството. БКП се отказва от еднопартийния модел на управление. Месец по-късно, на 13 декември, Централният комитет взима решение за курс към парламентарна демокрация и предлага отмяна на член 1 от Конституцията. Спомня се, че беше еуфория, радост. Постепенно малко се пропиля. Сега по-щастливи ли сме или не? Не, бих казал, че не. Не, защото съм отвратен от много неща. О, да, десетина, точно така, падането на Тодор Живков. Ами, отиде се един преход от 45 години. За хубаво или за лошо, доживяхме до днеска. Не вървиме добре. Не можаха да се споразумеят. Те къвги, дето ежедневно се водят между партии, не водят добре. Преди ли се живееше по-добре или сега? Ами гледай какво. Ако правим сравнение, преди да имахме нужната свобода. Докато сега имаме свобода, пък сме по-зле. Падане на комунизма. Откъде знаете? Чели сте или са ви разказвали? Да, чела съм. И от университета. В България след 1989 година се смениха 17 правителства, включително 4 служебни. Имаме нова конституция, променена няколко пъти, както и многопартийна система. Пътуваме свободно в чужбина, но има демографска криза и масова емиграция. Магазините ни са пълни, но има бедност и корупция. Караме западни коли, а нямаме родно земеделие и промишленост. Днес българинът живее в демокрация, според едни за по-добро. Според други, 27 години преход не свършва, а демокрацията е криво разбрана и зле осъществена.